Готови ли сте да управлявате като правителство на малцинството и от кого ще търсите подкрепа в тази сложна ситуация в новия български парламент? Знаете, че днес обявихме персоналния състав на проекта кабинета. Видяхте, че това е амалгама между приемственост и опит от една страна и от друга страна обновление. Хора с ясни биографии, с добра професионална подготовка, които са готови от първия ден от встъпването в длъжност, ако бъде съставен и бъде прият този състав на нас. Ще започнем, разбира се, това е Демократична България, ще ги поканим официално, оттам насетне вече зависи от тях дали ще се отзоват. От Демократична България казаха, че няма да подкрепят партия. Ние ще си ги поканим официално. И тогава вече искаме и от тях някакъв официален отговор. Надявате се да промените мнението им, да ги разубедите? Аз се надявам на следното, че в българския политически живот и в българския парламент може да се възстанови нормалното държавническо говорене и сериозния подход към нещата. Казвали сме нееднократно, че кампанията отмина. В момента вече сме в период, в който трябва да се работи. Държавата има нужда от стабилен кабинет и то бързо. Дори да спечелите Демократична България, пак не са достатъчно гласовете за подкрепа? Ще мислим оттам насетне. Разбира се, ние ще поканим и групата на Има такъв народ. При всички положения ще се опитаме сериозно да обмислим варианти за това какъв кабинет може да се състави. А неофициални разговори до сега водили ли сте с някои от политическите сили, за които вие твърдите, че могат да подкрепят правителство на ГЕРБ? Не, неофициални разговори не сме водили с никого, ще си ги водим официално, както си е по процедура. От БСП и ДПС ще търсите ли подкрепа? Не. На Слави родителя е при вас. Нека един по един. В лицето на Любен Дил. Ще потърсите ли от тях подкрепа? Калин Вельов е при вас. Точно така, аз вече казах. Ще ги поканим за консултации. Да. А колко дълго смятате да задържите мандата? Колкото е необходимо, няма да бавим излишно процедурата. Ако установим, че няма шанс нашия проекто кабинет да бъде подкрепен, ще взимаме оттам нататък решение. Максимално кратки срокове. Четвъртък срокове. Е максимално близкият срок. А вие ще успеете ли до четвъртък все пак да проведете такива сложни разговори и можете ли да премините наистина на пълен 7-дневен цикъл? Ще се опитаме да направим всичко възможно, така че да не просто да влезем в сроковете, а максимално бързо да проведем необходимите разговори. Стои ли опция за връщане на мандата, без да го реализирате? Всички опции са отворени. Прощавайте, не чух въпроса. Ще дадете ли на поискване от министъра, ако поиска? Не, това са вече прекалени подробности. Оттичаме пред вятъра в случая. Ще видим дали ще го... Въпроси, колко големи компромиси сте готови да направите? Винаги се правят компромиси, когато се говори за подкрепа и за коалиционни формули. Добре, да предположим все пак хипотезата, че и самият Борисов днес каза, че има и вероятност да управлявате в правителство на мнозинството и то за неопределен период от време. Тогава какви ще бъдат спешните ви приоритети, които от съставянето на правителство трябва веднага да почне да се изпълняват? Преодоляването на пандемичната криза със сигурност е първия и основен приоритет. Оттам насетне, разбира се, планове за икономическо възстановяване след пандемията. Живеем в също много турбулентни геополитически времена. В момента се чертаят тежки геополитически разделения и линии. И България трябва да има много ясно позициониране, разбира се, в съответствие в синхрон с съюзите, в които членува. Това е НАТО и Европейския съюз. Вие ли предложихте министрите в кабинета или това бяха номинации на Борисов? Персоналният състав на проекто кабинета е фактически продукт на обсъждане между мен и господин Борисов. Има интересни имена вътре. Как ги избрахте? Например, Любен Дилов син на туризма? Любен Дилов син е политически активен човек, познат и много ясно, защото е част от нашата парламентарна група. Не виждам нищо необичайно в това той да бъде предложен за министър на туризма. Е сфера, която не свързвахме с Любен Дилов. Сега трябва да почнем да я свързваме. Желая ви здраве. Всичко добро, колеги. Благодаря ви. Успех. Успех на вас.
трябва да бъде.